Yeah. Open bir mesaj ve olsun selam. Vanko Straka, Vanko Straka, yeah, yeah. Prosim lev, prosim punk, ca pravi dolari. Две, осем, седем, всички на зобани. Прав съм лев, прав съм паун, прав съм долари. Две, осем, седем, всички на зобани. Тук ще ти ръмжат кучета, защото всички сме кучета. Тука влиза някой друг, дали е Йово. Имам филм и го дават по нова. Влиза той. Влиза той. Влиза филма по нова. Нова, нова. Пусни си нова. Ето ще дават филм. Ще дават филм, дават филм. Ще е комедия или екшън. Не знаеш. Така е, когато имаш кабелна през 2003-та. Това е края на куплета. Чуваш го, чуваш, чуваш го, края на куплета, края на куплета. На куплета, края, чуваш го сега. Тука да палиш и куплето, и пак забавя. Чуваш ли, братле, това тука не се забравя. Тука няма да правя, тука управям, аз правя отвара. Чуваш ли, бърза над превара.